Здравейте хора, добре дошли отново в светът на Драго. В светът на Драго. Днес ще правим анбоксинг на този статив вид камера, когато си сложим телефона и става камера с лампа и мъничък микрофон. Сега. Когато каналът ми удари 20 абоната, има още 9, трябва още 9 човека да се абонират за моя канал, за да може да раздадем ето тази бежична тон колонка. Тя няма да бъде така гола, ще бъде в кутийка. Супер си е, така че ако искате да участвате, трябва да се абонирате за моя канал, Светът на Драго. Харесвайте всичките ми видеа, ако има. И това беше всичко. Тъй, че ако ударим 20 абоната, ще дадем на giveaway тази тон колонка бежична. Ето тя работи. Тъй, оставяме я на страна. Така че хора, елате малко по-бързо, вървете и ебати. За да може да виждате. Така, ето го самата камера, която би трябвало да стане нещо като камера. В тази кутия вътре ще има дръжка или статив, дръжка-статив. Ще има LED лампа, която може да се контролира да свети, колко силно да свети. Един микрофон, не микрофон голям, ами миниатюрен, сигурно. И поставка за самия телефон, за да може ето така да се сложи самия телефон. Така че отваряме. Опа. Така, има бяло нещо. И отваряме и виждаме ето това. Ето я LED лампата. Така. Ето го микрофончето. Аз ви казах, че ще бъде малко. Ето микрофончето. Вижте колко е малко. И сладичко. Вижте, това може да се махне, обаче много е мекичко. Следващото нещо е поставката. Ето тази поставка. Добре. Ето тази поставка, където трябва да се сложи самият телефон. Оставяме тук. И има ето самата дръжка, където тук се легуи. Как? Двете копчета трябва да се натиснат, да се надигне нагоре и може да си го смъквате надолу, както ви искате. Може да си го ползвате като камера, така ако ще ходите някъде. Може да си го ползвате и камера. Може да си го ползвате и като когато снимате гейминг видео, това да ви бъде като камерата и с микрофончета и ще стане супер. Да, ето го статива. И последно идва този сладичък кабел, който не е сладичък, кабел е, и който е завързан с теле, това не знам. Отвързваме го и толкова е тук. Достатъчно. Сега. Абонирайте се, аз докато взема телефон, за да може после да го изпробваме. Тъй, че имате време да се абонирате. Един телефон намерих. Слагаме го тук. Първо трябва да сглобим самата стойка, тъй като кажем, самата камера. Опа! Вече сме от тази камера.
как се казвате? Аз съм Драгомир. Чува ли се нещо от този микрофон? Аз така ще бъда и ще викам. Здравейте, госпожо, как се казвате? Аз съм Петя. Това става за... Супер. То не е кой знае. Супер си за бъдещи влогари. Микрофончето. Има лампичката, която... Вижте. Сега е намалена малко, че не много силно. Намери батерии. Ще тук ми чепнато. Тъй като направи, става много гадно, защото много свет. Видите ми в очилата колко е неприятно. И аз и тъй трябва постоянно гледам към камерата и... Просто на мен и тъй ми харесва светлата, но да си бъде светното. Добре, сложих го. Яко ли се чува, защото с него ще снимам гейминг видеята. И тъй като направя, вижте се, тъй като го разкрача. Опа. Като го разкрача. Малко просто като го... Тъй като направите. Малко го надигнете. И става. Това ще скачи. Виктори Роял! Виктори Роял! Виктори Роял! Виктори Роял! Да. Това може да го ползвате като камера, защото си има и светлина. Може да ползвате за зелен екран. Има и си микрофон, който... Не знам дали се чува. Да, това е днешното видео. Не забравяйте да се абонирате, за да участвате в giveaway. Тъй, че... Хайде, давай, абонирай се. Ейте, гледаш? Хайде. Виж колко лесно. Вау, много лесно. Супер е. Няма как да се объркаш, безплатно е. Харесай, дай палец нагоре. И... Това беше за днес. Благодаря, че пак бяхте в мое видео, така че абонирай се и участвай в giveaway за тази тонколонка. Сигурно в следващото видео, не, когато ударим 20 абоната. Не може следващото видео. Трябва да ударим 20 абоната, за да някой може да спечели тази тонколонка безжична. Супер се чува, идва с кабел. Супер е, аз съм я ползвал, обаче ще ви дадем чисто нова. Така че абонирай се. Знаеш как вече, кой имам да ти показвам. И участвайте и очаквайте в гейминг канала ми Drago Play Game. С тази камера, с този статив за нови влогари, така да го нарека. Така слагам клавиатурата тук и... Не, загубих! Това беше всичко! Така че, айде, абонирай се! Лапа, рапа, рапю!